Някой от вас вече знаят. Знаете, казвам не случайно 4 години и половина, защото на 5-та година по средата ме изгоних. Защото бях решил да ги шашна. Викам сега 5-та година майка и баща, ще ги побъркам. И когато казаха номер 13 Иван Балсамаджиев, аз се скочих много напористо. Ето така. Добре вече. Обаче не ги шашнах никак. Те казаха, добре вече, какво ще мислите? Викам, каквото пожелаете, работене, пожелая на креация. Обаче това не ги шашна никак. Те казаха, добре, айде изпейте една народна песен. И аз сега 5 години се готвя след странни песни и зададеш народна песен, дойде ми като гръм изясно небе. Обаче се сетих една. Колевата майка. Сега, не знам, той има спор дали е Колевата майка или е майка му на Колю. Аз се интересувах за тази песен. После разбрах, че в някои части на България е Колевата майка, в други части е майка му на Колю, иначе ще е на Коля майка му. И започнах. Обаче викам сега, ще пей и ще ги гледам мръсно да ме приемат по-лесно. И започнах да пей и да ги гледам мръсно. Обаче от притеснение нещо гласа ми изчезна и остана само погледа. И сигурно се е получило нещо такова. И като погледнах в залата, никой не беше останал вече. И като видях, че съм ги стреснал, ми дойде коража и ми се върна гласа моментално. И казах, я да влязат да слушат, бе. И те ги набутаха един по един пак, само дето не ги вързах. И аз ги започнах. Сега, не знам дали съм им пял много верно, защото нямам слух. Не че съм глух, просто нямам слух. Даже ето сутринта си пеех и баба като ме чу каза, силе, слон ти е стъпил на ушите. Но няма значение, важно, че имам желание какво. И ги започнах. Колювата майка, майката на Колю, Колювата майка, майката на Колю, Колю майка му на Колю, Колю майка му на Колю, Колювата майка, майката на Колю, Колю майка му. И това около 45 минути буди. Докато някой не каза стоп. Ама той не каза така стоп буди. Стоп. Абе, Балсамаджиев, какво е това, бе? Викам, това е Колевата майка. Те казаха, добре, какво е това Колевата майка? Викам, това е... Колевата майка? И те казаха, добре, сега Колева, какво е това? Викам, народна песен. Добре, де, пейте поне като народна песен. Аз тогава мислех, че много лесно се изпълняват народни песни. Викам, сега ще се свикне така и то ще си потече. Те да, ама не потече. Викам, сега дали да не започна да им вземам ползи. Викам, сега дали да не тура двете ръце на кръста е така. Дали да не ги увисна надолу, като ги бонче. Обаче, приех компромис вариант, да тура само да на кръста и да се трусам повече. И започнах. Колювата майка, майката на Колю, Колювата майка, майката на Колю, на Колю, майка му на Колю, на Колю, майка му на Колю, Колювата майка, майката на Колю. И тук има стоп обаче. Някой каза, добре се друса това. Викам, щом ми харесаха друсенката, приехаме край. Обаче някой се изяде с гласа ми. Каза, Балсамаджиев, знаете ли, прави ни впечатление, че вашия глас е по-дълбок. Викам, да, мой глас е много дълбок. Добре, да пейте с по-дълбок глас. Викам, да, мога да изпея като бас в опера. От притеснение сигурно съм пял като Николай Гелоров, най-малко. Ето така. Когато ръката ми стигна до тук, тръгнаха пак да излизат. Викам, стой тук! Обаче някой извика, вдигнете, викам, вдигаме, ама сигурно много съм се престарал, защото подхванах направо женската партия. Ето така. И като ги погледнах, живи ги ожалих. Всички се бяха втрещили в мене и правиха така. И аз изцепих още 20 минути. И точно тук някой каза, маха се! Викам, няма да се махна, започнал съм. Обаче те започнаха да ме замерят кой какво хване. И аз се скрих зад кулисите да не ме удари нещо по главата, че нали ще кандидатствам. И викам, обаче ще продължа като някоя супер звезда. Викам, трябва да продължа като Емил Димитров най-малко. И започнах. Колювата майка, майка му на Колю. Добра да върви, при Колю, иди. И като завърнах половината бяха заспали. Викам, не, сега ще трябва да ги будя. Викам, трябва по-гласовите, като Бисер Киров, най-малко. И започнах.
Колевата майка, майката на Колю. Колевата майка, майката на Колю. На Колю, майка му на Колю. На Колю, майка... И тук като ми падне едно вдъхновение, викам сега ще ви пее като цял оркестър. Сега викам ще ви пее като Диана Експрес най-силните си години. И да почна. Колевата майка, майка му, Колю. Все пак за народна песен, нали? Обаче като ги погледнах, вече им се виждах двоен. Викам, чакайте, като им се виждам двоен, да мина за братя Аргирови. И започна. И накрая естествено им пях като Васил Найденов! Колевата майка. Росава карга била. Мама видяла, не сте си. Каргата в нашата кола. Кака е къска голяма. Разправят, че в буя дружи. Онзи ден чух как на мама съседката нещо жужи. Населен е нашия блок. А папата с мамата с нощи Някъде бил на кръжок. Вечугов отнася съседа. Отсреща балкон до балкон. А куче и котка се гледа. А точно над нас ходи слон. Сега сте ние! Без разлика умен, бездарен, признавам само на виринарен, да стана реших върху аз. Иван Балсамаджиев и Рени Залева. Не желая приятна